Само преди няколко дни, на 28 юли, се отбеляза Световния ден за борба с хепатита. Какво бихте ни казали за това тежко заболяване? Датата 28 юли не случайно е подбрана. Тя съвпада с рождената дата на откривателя на вирусът на хепатит Б, Барух Блумбърг, който всъщност през 1967 година, през миналия век, открива вируса на хепатит Б и 1976 година успява да осигури ефективен диагностичен тест и ваксина, за което по-късно получава и Нобелова награда за медицина, тъй като това е така един от сериозните пробиви в медицината. Хепатита като общо понятие представлява едно възпалително-дегенеративно заболяване, което най-често има инфекциозна генеза, т.е. най-често се причинява от инфекциозен причинител и то от вирус. Някои от основните вирусни типове, които почти всички зрители може би са чували, вируса на хепатит А, Б, С, Д и Е, но има и неинфекциозен произход, автоимунни заболявания, някои хронични други заболявания, като при хепатита това, до което всъщност се достига, е едно чернодробно увреждане, което може да варира от остро, хронично, включително до мълниеносно, до прерастване в хепатоцелуларен карцином, който е така един много неприятен карцином, труден за лечение, или смърт включително при достигане до една декомпенсирана чернодробна недостатъчност. Това, което е вредно да се спомене по отношение на вирусните хепатити, е, че те са много разнообразни, говорейки за хепатитите А, Б, С, Д и Е, тъй като те се различават и по начин на предаване, превенция, тъй като за едни има, с други няма ваксина, и съответно по клинично протичане. Вирусен хепатит Б и С може би са именно тези, които заслужават най-много внимание, тъй като те са тези, които водят до хронифициране или в случая при хепатит Б до много тежко протичане и до смъртен изход. Вирусът на хепатит А и Е протича по-леко, но при тях пък има много по-висок пандемичен потенциал. Тоест пандемичен е силно казано, епидемичен, тъй като те са с по-лесен начин на предаване, фекално-орален, замърсени води, храна, и всяка една страна, независимо от своят социално-икономически статус, съобщава периодично за такива взривове от малки или по-големи епидемии от вирусен хепатит А и Е. Естествено, куп други причини спомагат за хепатита. Хроничното чернодробна увреда, за употребата с алкохол, с конкретни медикаменти, автоимунни заболявания, всичко това в купом води до това понятие, до това усложнение, до това състояние, известно като хепатит. В такъв случай каква е най-добрата превенция? Превенцията продължава най-добрата и на индивидуално и на популационно ниво е вакцинацията. Щастливи сме от това, че вече от години разполагаме с ваксини срещу вирусен хепатит А и Б, даже и в комбинирана ваксина, която е така особено силно препоръчителна при лица, които са неимунни. Какво означава това? В България специално след 1992 година се въведе вакцинация задължителна срещу вирусен хепатит Б, така че всеки роден след тези години я получава задължително като част от имунизационния календар, като е препоръчително все пак регулярно, особено при медицински лица и хора, които са непрекъснат сблъсък с така по-тесен контакт с пациенти с неясна история, те да периодично, в рамките на около 5-10 години, да проверяват своите антитела, за да разберат дали имат нужда от ревакцинация. Хепатит А, за който казах, че протича леко, също е ваксинно предотвратим, затова и много често се препоръчва на лица, които често пътуват, на лица, примерно, които имат заболявания придружаващи, на медицински лица, да си направят именно комбинираната ваксина срещу хепатит А и Б, която е ефективна, работеща, без странични ефекти и така до голяма степен е спасила милиони животи, тъй като известно е, че вирусът на хепатит Б е всъщност над 250 милиона засегнати, всяка година поне по 1 милион починали, 1 милион ново инфектирани, тъй като продължава все пак да има райони в света, които да нямат толкова адекватен достъп до медицинска помощ и профилактика. Не случайно на този ден в Световния здравен календар се отбелязва и деня на черния дроб. Кои са най-тежките заболявания, с които вие сте се сблъсквали в вашата практика? Говорейки за черен дроб, още и в следването, и по-рано в училище, когато се учи анатомия на човека в 8-ми клас, винаги когато се започваше урока, свързан с черен дроб, се споменава, че той е централната фабрика на организма. Именно той е един такъв централен филтър, тъй като в него се метаболизират голям брой и макронутриенти, т.е. всичките въглехидрати, белтъци, протеини в случая, те стават метаболитно активни благодарение на черния дроб, тъй като там те се метаболизират. Отделно черният дроб филтрира голям брой токсини. Всички лекарства, които ние приемаме, храна, всичко минава оттам през този филтър, участва до голяма степен и в храносмилането. Освен това, черният дроб синтезира и голям брой важни за нас протеини, като примерно факторите на кръвосъсирване, които всъщност са много ключови за това ние да живеем.
Така че всъщност това, което трябва да правим с нашия черния дроб е да живеем балансирано. Аз винаги много държа на думата баланс, тъй като всяко едно залитане, тъй като така в последно време стават много актуални тези анти-ейджинг течения, всички се опитваме да изглеждаме по-млади, да сме по-активни, но понякога по-агресивните решения по отношение на здравето минават и през черния дроб. Той е най-чувствителният орган, който реагира на подобен тип леко здравословно, но по-скоро нездравословни решения. Именно добрата двигателна активност, казваме, умерена, не говоря за нищо прекалено, храната с така една антиинфламаторна, антивъзпалителна и така известната средиземноморска диета, която е популярна и при нас, т.е. повече риба, плодове, зеленчуци. България отново сме благодатно място, което разполага с една не лоша разнообразна кухня, доколкото се може ограничаване на алкохола. Сега това е нещо, което в крайна сметка всеки позволява в някакво количество. Там също е много индивидуално. Говорейки за комари преди малко индивидуалност, тук също всеки от нас има индивидуално количество на ензими, които разграждат алкохола, така че извинявам се, някои хора са малко по-податливи и по-лесно всъщност се опияняват от други. Друго нещо, което е интересно при черния дроб е всъщност, че да, могат да се приемат и хранителни добавки, но всъщност когато ние живеем адекватно, движим се и приемаме правилна храна, добавките са нещо, което е допълнително, наистина можем и без тях. Интересна способност, което така характеризира черния дроб е, че той има една много добра регенеративна способност. Тоест, смята се, че той може до 90% да възвърне своята функция и обем, когато се стимулира адекватно, но когато стигна до процес на фиброза, както казахме, цироза, този процес е необратим. Така че черния дроб, както всичко в тялото, трябва един адекватен баланс. Здравословен начин на живота е много общо понятие, но да балансираме. И разбира се, адекватния сън, който се оказа, че всъщност е най-мощното и противоустаряващо оръжие. Нещо, което за жалост на всички нас ни липсва, тъй като и не спим достатъчно и правилно, може би. Като инфекционист, кое е най-тежкото заболяване, с което сте се сблъсквали изобщо във вашата практика? Трудно мога да конкретизирам едно конкретно заболяване, конкретен пациент. Инфектологията е много разнообразна. Ние работим основно с остри състояния, което ни отличава от други специалности. Малко са при нас тези заболявания, които са хронични и се обострят. Сега споменахме обострените и тежки вирусни хепатити, вирусен хепатит Б, който когато е агресивен е необратим. Имали сме пациенти, първият ми всъщност смъртен случай беше именно такъв. Млада жена с така много тежко придружаващо автоимунно заболяване, лупус, която буквално за часове черният дроб отказа. И това е момент, в който най-лошият момент за лекар е когато се чувства безсилен. Без значение дали работи в най-модерната нюйоркска, калифорнийска или парижка болница. Има ситуации, в които трябва да се реагира буквално за минути. А една чернодробна декомпенсация, недостатъчност е нещо, което изисква трансплантация, нещо, което изисква време, а пациентите разполагат с дни, понякога и с часове. Не са за пренебрегване и може би продължават да бъдат най-голямо предизвикателство и така може би с сравнително все още не малко смъртни случаи, макар че при нас сме късметли, че са малко в клиниката, тежките случаи на възпаление на централната нервна система. Менингити, менингоенцефалити, особено менингоенцефалити, които изискват много сериозна диагностика, много често подходът там е мултидисциплинарен, т.е. ние ангажираме и образна диагностика, невролог, понякога и специалисти уши, нос, гърло, които ни помагат и оперативно при такива тежки възпаления на мозъка. Но така вече доста опит натрупахме в клиниката и добра колаборация, но там все още виждаме неща, които не сме предполагали, че може да видим въобще. Неща, които виждаме по филмите, понякога се шегуваме сестрите, че само екзорсист не сме викали за някои състояния, и това разбира се отново в кръга на шегата, но човешкият мозък знаем колко малко е разгадан. А особено когато човешкият мозък е увреден и възпален, тогава очакваме най-сериозните усложнения, понякога те са също мълниеносни. Друго заболяване, което така представлява предизвикателство, но и така затруднение са, и споменавайки хронично заболяване, това са заболяване, с което ние работим, което може да бъде причислено като инфекциозно и хронично. Това са пациенти, които са HIV позитивни. Именно пациенти, които са имунокомпрометирани, т.е. не всеки един HIV позитивен трябва да бъде сбъркан с СПИН, имунокомпрометиран. Това са много различни понятия, но в България, за жалост, така в последните години зачестиха пациенти, които късно се диагностицират, късно се представят при нас и идват в едно състояние вече на много сериозен имунен дефицит. Състояние, което предразполага към други коинфекции, допълнителни инфекции, тумори, което мога да кажа, че е създавал при нас така най-сериозни главоболия и най-сериозни дискусии, тъй като понякога лекуваш няколко състояния, голяма част от които даже не са инфекциозни.
Така че не е за пренебрегване, може да споменем и едно заболяване с ужасяващ пандемичен потенциал, като SARS-CoV-2 инфекцията, COVID-19 пандемията, която да, при много пациенти протече безсимптомно, при много пациенти протече леко, но имахме и доста случаи, които трябваше в един момент да спасяваш 7-8 човека, което е отново труден момент да филтрираш и да прецениш кой всъщност има повече нужда от теб. Така че за това трудно мога да кажа кой е най-тежкият случай. През годините се променят. Дори за хепатит говорейки, приемали съм примерно на ден по 20-30 хепатит А, когато имаше една малка епидемия в Луковит, което също е един труден момент, в който трябва да се мобилизираш максимално, особено когато работиш пък сам. Примерно на нощни, дневни смени и така нататък. Вие сте възпитаник на Медицинския университет Плевен, а в момента дори сте и асистент тук. Как избрахте тази специалност, Медицинския университет, в който да следвате? Да, радвам се, че вече стават повече от 10 години. До някъде аз съм много малка част от историята на нашия университет, който отбеляза своята 50-та годишнина, именно тази година. Но някъде изборът ми беше логичен. Първо аз така завърших в една от големите гимназии в Плевен. Аз съм от тук. Горе-долу целият ми житейски път е минал в Плевен и така през цялото време съм наблюдавал университета. Многократно съм идвал тук. Винаги съм бил впечатляван в началото като всяко дете от големите красиви зали, които имаме, и това до някъде провокира интерес. Отделно и така професионалната ангажираност е, може би, до някъде подготвена от моите родители, които също са ангажирани в медицина. Те до голяма степен не са се опитвали да ме възпират в медицината, но са ме подготвили за това, че е изключително отговорна и че човек трябва до голяма степен да преглътне себе си, личното си време, за да отдаде на другите, не само на себе си. Говорейки за конкретна специалност инфекциозни болести, тя е много предизвикателна. Именно, както казах, когато човек е млад, отведено търси нещо, което да е предизвикателно, да е свързано с влагане на много енергия, да предизвикаш и да се докажеш най-вече пред себе си. А инфектологията е именно един такъв раздел на медицината, който съчетава всичко останало. Тоест, ние при нас имаме допирни точки и с фундаменталните специалности, като микробиология, вирусология, които също се развиват, вътрешни болести, педиатрия. Именно това съчетание между фундаменталното и нови технологии, разработването на нови ваксини, на профилактика, нови методи за лечение, беше нещото, което ме провокира и така направи инфектологията изключително привлекателна и интересна за мен. Друго нещо, което винаги казвам на моите студенти, когато започваме своите упражнения, те започват в 5-ти курс, когато вече в 5-та година всеки е изградил своите интереси. Много често те са в малко по-комерциални специалности. Им казвам, да, инфектологията може да ви звучи опасна, може да ви звучи страшна, но единствено и само инфекциозните болести са тези, които могат буквално за дни, понякога за часове да преобърнат изцяло социалната политика, пътуванията, въобще икономиката и изцяло да променят облика на света, както стана всъщност така през последните няколко години. Споменахте преди малко, че тази година е по-специална за Медицинския университет, защото отбелязваме 50-та му годишнина. Какво бихте пожелали вие, да кажем не за 50, а за 10 години напред на своите колеги, студенти и всички служители в университета? Да, радвам се, че така тази година съвпада с юбилея на университета. Това, което аз мога да пожелая, е на първо място дисциплина. Тъй като дисциплината е нещо, което води до мотивация, до изграждане едни полезни професионални навици. Оттам вече пък се стига до едни добри успехи, понякога дори и нови открития. Това, другото, което искам да пожелая, говорихме за баланс по отношение на здраве. Аз искам да пожелая баланс както на всички следващи медицински специалности. При нас имам изключително различни медицински специалности, освен медицината, както и на моите колеги преподаватели, именно постигането на този баланс по възможност. Това е най-трудното нещо, което може в личния и професионален план. Тоест човек да е едновременно отдаден на работата, но отдаден на семейството си, да е устремен в успехите, но всъщност да бъде устремен в това да бъде най-добрия за себе си, за своето семейство. Така че им пожелавам това, много търпение, много нерви и устрем. Устрем и отдаденост. Няма труд, който е останал, въпреки че е клише, но няма труд, който да е останал невъзнаграден, макар и малко по-напред във времето. Мисля, че нашия университет е така показно за това, тъй като нещата се развиват изключително бързо, стават много съвременни. Аз съм щастлив, че мога да съм съвременник именно на тези иновации, които са и в медицината, и в преподаването в нашия университет.